Има неща, след които не можеш да не се обърнеш. Теми, за които трябва да се говори и награди, които можеш да спечелиш. От Габрово със Светлана Кацарска. Добре дошъл! Здравейте! Ето, че на Еньов ден сме в архитектурно-етнографски музей Етър. Какво от това, че вали? Нали пък народните поверия казват, че на този ден Еньо тръгвал за сняг, т.е. трябва да се сещаме за зимата. А пък на този ден точно, в който се провежда празника 21-ви, настъпва астрономическото лято. Но дъждът вали, пък усещането е лятно и хората прииждат и става едно такова забавно. И ще има едно предаване под чадър. Но програмата няма да бъде под чадър, защото всички участници в нея са готови да играят ей така, под дъждовните капки. А аз съм пред Еньовския венец. Голям и красив, един от тези, които участват в традиционната конкурсна програма за най-добре направен еньовски венец. Допреди малко се плетоха от момите и еньовските китки и венчета. А сега какъв е венеца? Нека отново да припомним, че той се прави по традиция от 77 билки и половина. Защото хората вярвали, че болестите са точно 77. А оная половината, незнайната най-тежка болест, се лекувала с половината билка. И тя се влагала тайно някъде в венеца. Ще попитаме тези, които са го правили, коя е тяхната незнайна билка. Но знайно е, че това е един от най-красивите венци, които някога съм виждала тук, в етнографския музей. Нищо, че вали, венците пристигнаха рано сутринта, а хората прииждат, провират се под тях за здраве. Традицията казва, че който мине под Еньовския венец, ще бъде здрав през годината. После същия този венец се прибира и сушава се пред дома на къщата на стопанина и през годината, ако някой се поболее, се откъсва от билката и се прави чай, който те изцелява. За незнайната билка ще разкажем малко по-късно. Конкурсните венци са няколко на брой, по-големи и по-малки. Кой ще победи, ще разберем, когато обявим резултатите. А в ръката си аз държа еньовче, без което празника не може и което символизира този ден. Един от най-сакралните дни в годината, защото традицията на балканджиите казва, че това е най-специалният и магически ден. В нощта срещу Еньов ден могат да се правят и развалят магии, може да се правят ритуали за здраве, може да обереш и нивата на съседа, като примамиш житото оттам и го пренесеш на твоята. Но за това по-късно. А сега да мина под венеца и да си пожелая всяка година по това време да бъда тук, да отразявам това невероятно събитие, на което и дъждът не може да спре прииждащите участници в програмата, търговците, които днес ще предлагат биологични продукти, мед, изненади, защото тук е и билкарията на Елмазов. И още да си пожелая да съм здрава. И вие също. А докато я има българската традиция, ще го има и духът български. И докато се подврях под венеца, заедно с дъждовните капки заприиждаха толкова много хора, и то все млади, че искрено се изненадвам, че в този ден, в който предполагах, че тук ще има 5 човека, музея се напълни. Но сега искам да ви запозная с човека, който е направил, според мен, е най-красивия венец, който се е появявал поне, докато аз снимам тук. Кой е автора? Къна Бучукова. Здравей! Здравейте! Обаче ти от дъжд не се боиш. Не. Така, и си откъде? Габрово? От Габрово. Добре, кажи ми, кога го прави? Вчера? Сутринта рано? Тази сутрин? Да. Така, а кога набра всички тези неща? Ами, с нощи и сутринта. А тази година си вложила малини, житни класове, много билки. Винаги житен клас има. Това е първото ръкойка, която се жени и се слага на еньовския венец. Малини миналата година не е имало. Нямаше. Тази година просто си надминала себе си. Толкова е красив и оригинален. И с тази
И череши има и тази смрадлика, с която си го направила все едно като ореол стои. Ето, винаги тя си присъства с мрадликата. Добре, всъщност, като го правиш, знаеш ли какви билки да слагаш? Да. А откъде ги знаеш? Просто ми доставя удоволствие. Но откъде научи какви билки? От книги, Книгите. да, чета, Четеш. да, За коя година участваш? за 7. 7. И първите награди са предимно твои. Не знам. Така беше. Аз си спомням, че миналата година ти беше победител. Миналата година не съм участвала. Ти не си. Но някъде там си спомням, че по-минала. Да, Така беше. Добре. Защо го правиш? за удоволствие. Не за наградата. Не, за удоволствие. А сега, Човек се обогатява, когато чете повече. драго ли ти е, като гледаш как хората минават? Да. Дойдоха хора от Разлог, от Македония, питам различни. И всички минават през твоя венец. Минава си за здрави. Много ти благодаря и искам специално да те поздравя тебе, защото ти създаде един от най-важните елементи на този празник. Разбираш ли? Може да има много богата програма и всичко, но няма ли го енювския венец тук, откъдето да минат хората, то просто празника не е същия. Да, домакините са направили един много красив на входа. Събираха билки и правиха, но твоя е на много специално място. Всички билки, които трябва, си участват. Добре, желая ти да си здрава и до година, и до година пак тук. И вие бъдете здрави. Благодаря ти. Но венеца авторката не е правила сама, а е помагала една жена с хубавото име Севда. Здравей! Здравейте! Сега разбирам, че твоя син е в Дания и ще може да види този материал, защото интернет е навсякъде и така изведнъж ще бъде на етъра. Много ще се радвам. Поздрави го! Гени, поздравявам теб и цялото семейство и Сонче най-много. А ти защо помогна? Ние сме дългогодишни приятелки по туризъм, имаме много общи така неща между нас и така. И голямо удоволствие. Удоволствие. Това е истинско удоволствие, да береш билките особено, да ги търсиш. Това са толкова много билки, 77 билки. Има ги. Има ли ги? Има ги. Честно. Абсолютно честно. Защото наистина, ако няма 77 билки, венеца няма този вълшебен смисъл, който трябва да има. А вие сте го постигнали. Има ги, да. Даже и повече сме набрали от 77. 100 и колко бяха те? 150. 150? Да. Ма не могат всичките да се сложат. Вие сте вълшебници. Вълшебници сме, да. А вярно ли е, че го докарахте с трабант? Трабанчето, голяма работа с трабанче комби. Ето го водача, който казва, че пристигнал с... Модерната кола, бе. Ако не знаят трабант, на немски начин е спътник. Все едно с спътник сме го докарали. Как го събра този голям венец в този трабант? А той е комби. Комби, да. Ти мина ли под венеца? Не са. Трябва да минеш как? Хем го докара, най-важният пък. Да. Добре, аз отивам, за да започне програмата. Да, добре. И да видим дали сте победители. Червено цвете
Замръкнала е Мари хубава Яна, Мари гора зелена. Замръкнала е Мари хубава Яна, Мари гора зелена. Чуди се Мари хубава Яна, оде да мине Мари кой път да хване. Чуди се Мари хубава Яна, оде да мине Мари кой път да хване. Гора зелена, Мари много пътеки, коя да хване Мари къде да иде. Гора зелена, Мари много пътеки, коя да хване Мари къде да иде. Над нея грее Мари звезда деница, Мари ясна греница. Над нея грее Мари звезда деница, Мари ясна греница. Звезда деница, дума хубава Яна, о Яно, Мари хубава Яно. Звезда деница, дума хубава Яна, о Яно, Мари хубава Яно. Не ходи Яно, Мари гора зелена, гора е пълна Яно, пълна с хайдуки. Не ходи Яно, Мари гора зелена, гора е пълна Яно, пълна с хайдуки. Дръж се, Земю, че читалището на Драганов си играе. Браво, момичета!
Тяна ми падна от лявата ръка, от малото пръчи. Навди са земи го, навди са земи го, земи го, дай ми го, земи го, дай ми го. Че не може Бога, не може, не бива, без пръстен да ходи на малото пръчи. А сега да се отбием тук на масата на човека, който предлага храната, единствената, която не може да се развали. И това е меда. Защото мед намират в египетските пирамиди и той е годен за консумация. И смятам, че е вълшебство да се занимаваш с отглеждането на пчели и производството на мед. И това е господин Григоров. Добър ден. Добър ден. Какво те доведе тук? Ние сме почти всяка година тук участваме на изложението. Аз организирам, даже заповядайте, каня вън на Свети Прокопий. След 2 седмици тук на същото място ще направим. Единствено пчеларите имат в годината 2 празника. Един е февруари месец Свети Харалампия, а сега аз го правя на Свети Прокопий. Много е натоварена годината, пчеларската година, и събира се доста хора, ще дойдат тук, ще има. А за меда само искам да ви допълня, че са намерили римска галера, потънала в Средиземно море, и с амфори с мед. Изваждат амфорите и чудят се какво да ги правят, дават на лаборатория, оказва се, че меда годен, ама все едно, че сега е изваден, защото тогава не е имало ментета такива да правят далавери и да печелят за сметка на клиентите. И всичко трябва да се върнем, както природата го прави, и ние да сме добре, и природата да е добре, да запазим всичко традиции, храни, и ние да живеем, да сме вече по-големи, така на годините, дълголетници. Добре, кажи ми, божествен продукт ли е меда? Не божествен, само ще ви кажа една от пчелното семейство за пчелното млечице, с което хранят майката пчелите. Една пчела лятно време живее 30-35 дена. Майката живее 6-7 години, на ден снася яйца, когато е сезона, повече от собственото й тегло. Това всичко от храната. А меда още древните траки са тук по нашите земи, са славили нашата страна, е една от малките страни, която има най-голямо разнообразие на билки, повече от 1500 вида, които отделят нектар. Това е малка България. Добре, кажи ми, какво ти си написал биомед? Да. И хората се задават тук въпроса, как тук био, другия не е био. Значи, разликата между биологичните, не само меда, продуктите, обаче изискванията са по-строги за биопродуктите, за това не трябва да се използват изкуствени торове, пестициди и такива подобни работи. Трябва тази продукция, която се произведе, да бъде екологично чиста. А това трябва да е някъде далеч от населено място, трябва да е в гората някъде, далеч от земеделски култури. Точно така. Права сте на 100%. Зато и ние сме на едно село Орловци, тук над квартал Стефановци. Там идват инспектор, ние сме сертифицирани от Балкан Биосерт, една фирма, която държи се много строго и спазва и изисква да се спазват изискванията за биологична продукция.
И по този начин продукцията, която ние не сме такива производители на едро да продаваме, ние произвеждаме по-малко, но по-качествено. Добре, накрая ми покажи как да позная, като отида някъде, че в този мед няма глюкоза и няма захар и някой не го е преварявал. Значи много е трудно да познаете, обаче който е, и тук има знак, който е биознак, сега изискванията са други. Пак същия, само че малко по-голям, изискванията за етикетите са различни. Ще го покажем, за да сте сигурни, че купувате нещо качествено, значи трябва най-напред да купувате от човек-производител, не от магазинната мрежа, защото то не е хубаво да се говори, но миналата година внесоха няколко хиляди тона китайски мед, смесват го с български, зареждат магазините, магазинната мрежа и вие отивате, не знаете, купувате си. Преди 6-7 години хванаха така доста търговци, които зареждат магазинната мрежа с ментета, мед-менте. Платиха си същата песен. Още го едем. Още го едем. Желая ти на добър час и да отглеждаш това вълшебно нещо меда още дълги години. Благодаря ви и ви да сте живи и здрави, да идвате така от време на време, не от време на време, а всеки път при нас и да популяризирате Делото. делото. Дело е това, дело. Точно така. Мълчат. И ени ден ще правя. Мълчана да нося.
Всяка година по това време, като дойда на Енювден, най-напред се оглеждам къде е щанда на Валентин Тасков. Защото там се предлага най-истинския ябълков оцет. Защото аз вече прекрасно знам, че не трябва да пия винен оцет. И че всъщност във винения оцет няма ни грозде, ни вино, там просто има една оцетна киселина. Есенция и боя. Точно така, нали? Така, няма никакви ферментации. Оттам нататък този винен оцет уврежда стомашно-чревния тракт, предизвиква анемия. А ябълковият оцет точно обратно. Както казва корифея на руската природосъобразна медицина академик Болотов, ябълковият оцет фактически прави това. Значи болестотворните организми не понасят органично кисела среда, тя ги убива. Оттам най-важното качество на ябълковия оцет е, че спира склеротичния процес по втвърдяване на кръвоносния съд, изчиствайки артериоплаката, и най-интересното е, че нормализира повишени нива на ЛДЛ холестерол, липиди, триглицериди, масния профил на кръвта и, както казва прагматичният немски народ, това е най-доброто природно средство, което запазва еластичен кръвоносния съд. Каза ми, че си на 60 години. Ами 55-ти набор съм и имам чувството, че всяка измината година ставам все по-добре. Но аз съм много детално се занимавам и много по-комплексно с тази наука геронтология за дълголетието. А дълголетието има 9 пирамиди. И аз ще ви кажа накратко за какво става дума. Начело на тази верига на геронтологията стои доброто душевно и емоционално състояние на организма. Както казваха нашите баби, пази Боже от кахарен маш. Когато човек му е тук весело и топло в гърдите, оттам нататък всичко добре става и се случва, нали? Тук, когато ти си е сило в гърдите, всичко друго се обезмисля. Това, че най-важно и от тук. Основното е себеуважението и вътрешния мир. Уважаваш ли себе си, обичаш ли себе си, другите те уважават и те обичат. И вътрешния мир, съгласието със себе си, защото от всички хора на света може да избягаме от себе си никога. И затова е щастлив човек, който слиза в годините в съгласие със себе си. Другото нещо, най-невероятното качество на човека, това е правото на свободен избор. Значи, Господ постоянно ти отваря врати, но ти решаваш през коя да влезеш. И дори да ти затвори някой врата, ти трябва да чукаш на втора, на трета, се някой ще се отвори и живота ще продължи. И другото, приоритета на жизнената енергия. Значи, влагането на жизнени единици, жизнена енергия в едно направление, значи не влагане в друго направление. Човек трябва много добре да има приоритети в живота. Да не си хаби жизнената енергия на празно. За щастието на човека, аз имам една такава мисъл. Какво е щастие? Щастието е да чакаш с нетърпение следващия ден. Значи ти имаш идеи, имаш мечти, имаш какво да осъществяваш. Не го чакаш със свита душа, значи ти си щастлив. И другото, 3 неща са човек за да е щастлив. Първото е да срещне сродната душа. Значи сродната душа какво е? Това е една душа в 2 тела. Значи това е не да гледате един срещу друг, това е да гледате в едно направление. Като мислене, като начин на живот и така нататък. Второто условие е да имате кръг от приятели, с които изповядате един начин на живот, едно мислене, обмените информация, оттам си осмисляте живота. И третото много важно нещо е да имаш ясно осъзната мисия в живота. Защото когато човек се роди, първо му дава майката, после бащата, после роднини. И той в един момент трябва да осъзнае, че трябва да остави някаква принадена стойност след себе си. Както моята мисия е да подобрявам здравето на хората без лекарство. Просто да показвам пътя, защото и в Библията е казано, когато ученика е готов, Господ праща учител. И това е лекия път в живота.
Защото е казано, нали, от мъдростта на вековете. Умният човек предотвратява болестите, глупавия ги ликува. Умният се учи от опита на другите, глупавия от собствения си опит. Добре, накратко да кажем сега, пиеш ли ти ябълков оцет? Всяка сутрин го пия по този начин, като заедно с чистенето на организма, ябълков оцет дава много гликоген. Това е енергия в запас. Фактически много е важно кръвта сутрин да не отива в стомаха, ако сме се наяли много и оттам да ставаме лениви, а да отива в мозъка. А именно, понеже ябълков оцет, меда и пчелния прашец, като витамини, микроелементи и минерали, просто няма сравнение, но той влиза за 15 минути в кръвта. И оттам заедно, че чисти кръвоносния съд, ви дава много и енергия. И ви се чувствате енергични. Значи аз го пия сутрин, преди този крос от 18 км, който правя всяка сутрин с 4 кг във всяка ръка. И когато кръвният поток се забърза, когато ти тичаш, по естествен път почва да чисти атероплаката вътре в кръвоносния съд. След това пия го също през деня. На това нещо нашите деди са му казвали жатварски таратор. Значи те са го пили в най-осилното време на жътвата. Това е вода с ябълков оцет, краставица и чесън. Хайде да го махнем краставица и чесена, но за хората предлагам следното. Литър и половина вода с 3 супени лъжици ябълков оцет, през час и половина да си пият по една чаша. Постоянно го прочистваме този организъм. През тези летни месеци, горещините, това е много приятна напитка. Но постоянно влияе на киселино-кален баланс. Оттам обмяна, метаболизъм, килограми. Пикошна киселина, орея, креатин. Наставите много влияе. Тъй, че постоянно профилактира организма. Гаранция, че го правиш от ябълки? Абсолютно. Значи, ние ще направим с вас интервю и филм, но просто хората ще видят по какъв начин го правя. Ябълката трябва да е екологично, добре озряла, първична ферментация с милане на ябълката, с захаросан мед, ферментира, след това го изтискваме. Една година трябва да отлежи вторична ферментация в тези стари къщи камени. При около 20 градуса образува се една хубава оцетна гъба, която дава това многообразие от органични киселини. И става този еликсир. Да. Аз много благодаря. Само харизмата на този човек, ентусиазма и жизнеността ясно правят най-добрата реклама на неговите продукти. И на прополиса, който предлага, и на пчелният прашец, и на оцета. А като му отидем на гости, той ще ни каже своята пълна тайна рецепта. И искам да ви кажа още едно нещо. За човека са важни 3-4 неща. Той трябва да има воля, дух и индивидуална дисциплина, въображение и интуиция. Човек без дух е като умряла мишка в мазето. По-умряло от това няма. Значи, само умрялата риба се носи по течението. Човек трябва да бъде архитект на своя живот, защото какво ви предлага живота е едно, какво ще направите с него е съвсем друго. На предаването ще бъде в билковата градина на етнографския комплекс. Всъщност ще кажа и малко рано една новина, че архитектурно-етнографски комплекс Етера тези дни ще посрещне своя 13 милионен посетител. И това е една колосална цифра. Знам, че за него ще има подаръци, приятна изненада, но кой ден ще се случи това, знае най-добре времето. А сега дясно като докосна билките, намирам моята любима, мащерката, от която винаги си правя чая, защото за мен тя е най-хубавата билка. Вляво е насята игликата, която помага много при кашлица, по-нататък е маточината. Всъщност тази градина ме връща към енювската традиция. Когато набирането на билките, както ми е разказвал етнографа Ангел Гоев, не било просто обикновена работа. Защото истинските билкарки, баячки ставали през нощта. Тръгвали като мълчали и на отиване, и на връщане. Не трябвало да минават през вода. По камъни, по дървета, по сухо. Те трябвало да стигнат на едно далечно място, където растат най-хубавите билки. Като пристигнали там, се събличали голи. И тогава се покланяли на Еню, на луната и помолвали да им се дадат билките. Като съберяли 77-те билки,
Трябвало да намерят оная, половината незнайна билка, дето лекувала всичките болести. Как я откривали ли? Ами, коленичвали на земята, изпъвали ръката си напред, после хоризонтално посягали назад и тази билка, която откъснали, била вълшебната незнайна билка. Разцепвали я със специално ножче наполовина и отнасяли със себе си. Трябвало да бързат, защото петлите можело да ги запеят само вкъщи. Иначе билката загубвала своята сила. С нея баячките можели да лекуват през цялата година знайни и незнайни болести. Като се разболеял някой, откъсвали от еньовия венец билки, слагали парченце от тази и всичко се оправило. Билките имали изключително място в живота на българина. И как ли не, тогава нямало антибиотици, но успешно се лекували много болести. И баячките знаели как се случва това. Еньов ден. Най-специалният в годината. Най-дългият ден и най-късата нощ. Но най-мистичната. Нощта, в която се случват вълшебства. Ние бяхме на Етъра, където повече от 15 години се организира празника най-добре от цяла България. И се стичат хора отблизо и далече, за да видят, запомнят и предадат традицията. За да има българщината. Днес като че ли ми е ден за шопинг разходка. Защото пак съм в магазин, този път в кокетното магазинче на фирма Мидас. Замириса ли ви на кафе? Ами тук така си мирише. Защото от тук тръгва, продава се, предлага се най-хубавото кафе. Като казах кафе, мисля, че това е една от темите, толкова дълго спрягана в човешката история, че трябва да се върнем много, много векове назад. Някъде в Йемен, после в Етиопия, където за първи път хората откриват, че малките храстчета с зелени плодчета могат да бъдат употребени за една напитка, която те наричат божествена. Така кафето постепенно се превръща в традиционна за този край напитка, после полекичка започва да обхваща арабския полуостров и Африка, след това Азия, пренася се в Европа, а Европа пък го отнася в колониите си в Латинска Америка. Дълга е историята на кафето. От обожествявана напитка, която се включва в ритуалите, по едно време той е забранен не само от Корана, но и от католическата църква като напитка, която прави проблеми. После отново разрешена. Тя ту е долюбвана от кралете като краля Слънце, ту отменена от протокола и от трапезата при техните наследници. Така или иначе, кафето днес се пие по целия свят. Единствено упорито отказващите го са все още англичаните. И то не защото не го обичат, а защото не искат да си признаят колко по-добро е от чая. Всъщност, може би само те и китайците и японците все още имат преобладаваща напитка чай. Всички останали пием кафе. Пием го в различни количества, с различна концентрация. Ако кафето на американеца е голямо и рядко, на италянеца концентрирано и късо, то българите пием просто много кафе. Започнем ли да го избираме, обикновено се спираме на така наречения сорт арабика. Защото арабиката прави кафето ни ароматно, шоколадово и меко. Но поискаме ли го силно, няма как да се получи с арабиката. Тогава трябва да се включи другият втори по популярност сорт на кафето, а това е робустата. Робустата хем го прави по-силно кофеиново, хем в същото време по-плътно. Съчетаят ли се двата сорта, тогава имаме онова вълшебно кафе, с което сме свикнали да се разсънваме сутрин. Но в по-голямата част от кафетата, които консумираме, като да речем ето това, обикновенно арабиката е между 80 и 90% и само 9 остават за робустата. Комбинацията между двете променя вкуса на кафето. Някои предпочитат 100% арабика като мен, защото искам да ми мирише на лешник и шоколад. Други пият безкофеиново кафе. Трети – разтворимо. Моката е доста популярна марка, тя е наречена на името на един град в Йемен. И всъщност
На пазара днес има кафета, които се продават на космически цени. Има капсули, които достигат до $1000 на бройка. Суетата е навсякъде, дори и при кафето. А сега защо сме в Мидас? Защото те отдавна имат едно предложение, на което, както се казваше в една друга реклама, просто не можеш да устоиш. И това са техните кафе-машини, които предоставят безплатно. Ако сме показали, че най-доброто кафе в Габрово се пие от кафе-автоматите на Мидас, защото са перфектно поддържани, то днес напомняме за другото им предложение. Защо да си купуваш кафе-машина, да си затваряш парите, да се притесняваш дали е изтекла гаранцията и да я носиш на ремонт? Когато безплатно можеш да си вземеш една такава, да речем за офиса или за вкъщи, да си сигурен в обслужването, да ти я профилактират на определен период от време, а твоят ангажимент да бъде какъв? Ами просто да вземаш определено количество кафе на месец. Ако погледнем ето тези кафе-машини, тук минималното количество кафе, което се смила в машината, т.е. дава се на зърна, е 3 кг. При по-големите или тежката артилерия на Мидас, кафето е 4 кг на месец. Ама ние пием капсули. И тогава веднага поглеждаме в другия сегмент от кафе-машини. Ето тази малката и следващата и всичките, които са с капсули, изискват от вас минимална консумация от 150 капсули на месец. Ако това е в офис, е лесно. За вкъщи казвате много. И аз така си казах преди да си взема машината. И после започнах да смятам, че ние пием по 4 кафета на ден. Умножено по 30 дни си е 120. И ако някой ти дойде на гости, ами тя сметката съвсем си излиза. Така ще можете обаче да претендирате и за вида капсула, защото възможностите са много. Силно, слабо, меко, безкофеиново, кофеиново. Това е пожелание на клиента. А кафето на зърна е на една известна марка, защото се работи с Неро Лацуро. Или пък с по-скъпата генерация кафе, това е Лаваца. А останалите, които идват в магазина, за да си купуват кафе за своите машини, било то на зърна или пък на капсули, има още много предложения. И всички закачки около кафето. Като се започне от хубавите чашки, баркалките, сухото мляко, захарта, концентрираната сметана, абе изобщо глезоти колкото искаш. А сега да се пренесем във вълшебния свят на кафето. Нещо, без което денят ни не започва. А кафето си го била. И накрая ще кажа, че в дългата му история на това кафе имало и много битки. И много скандали. Защото всъщност първи холандците се пресещат, че могат да го откраднат на азиатците. И когато отиват на едно официално посещение в Йемен, един холандец открадва 3 зранца, които азиатците стриктно пазели, за да могат да продават кафето на Европа и на другите страни. Посяли ги в ботаническата градина на Холандия и казват, че самият учен Карл Линей се грижал за тях. И дръвчетата пораснали. После внимателно ги пренесли на Канарските острови, където се оформила една мъничка плантация от само 5 дървета. Но те били толкова ценни, че когато кралицата отишла на среща с френския крал, като подарък му занесла едно стръкче. Той пък го занесъл в Бразилия и там се появила следващата плантация. Азиатците стриктно пазели износа на сурови зранца. Износът означавал обезглавяване на всеки, който се опита да го направи. Но не можели да го опазят. И полека големите колонии от кафени плантации започнали да се оформят именно в Латинска Америка под короната на Франция, Англия, Испания и Португалия. И така до ден днешен, когато Латинска Америка се счита за най-големият производител на кафе в света.